хора, аз съм мистер Бъни. Ще да кажа, че съм проплей. От този Виктор, къде си я тъпа? Как се пише Fire или как? Да. Fire. Обаче ми върви на много малки такова. Приеми на много малки. Приема тъпо. Чай сам да си оправя Options. Review Settings. Така, на печенка ще играя. Така. Къде си, момче? Ето момче. Не ма би, бе! Опа, без да искам, Има ли китове в този сервер? Има, да. Между другото сервера се казва PvP Castle PvP. Ще има линк в описанието ми на клипа. Линка за него. Влизайте, играйте. Ого, човек, отбираш ми плашените, после ще ми ги върнеш, защото съм фул. Разбраш. Такова. Якия сервера, да, много мен. Сега влизам в него, да, ама правим лека рекламка, разбираш ли? Какво ще правим сега? Къща? Бате, аре в земята тогава. Под земята. Кирка имаш ли? Аз не. Напиши бате Кирт. Кит старт, написал го, няма Кирт. Какво има? Бонус плюс. Железен меч острота 1, полшенки и 3 какво има в бонус плюс? Някакви тъпи неща, човек. Ама няма кирка. Не. Ще направя една дървена. Аре, давай някаква кирка направи там, бате. Просто само ще изкопаем малко камък, бате. Направим така. Бате. Но ма дрази, той ама навик ми. Аз съм като Йордан, човече. А пък, аз пък бате. Опа, без да исках, пуснах една песен. Моля се, не ми бъгвай клипа, защото е първия все пак. Ако може без бъгови. Значи клипа няма да е много дълго, около 15-20 приблизително. Мен само да направя. Ако има някакво PvP, ама не сега сме на сервер едва да прави PvP. Ако има нещо интересно, пак ще снимам. И ще го направим вече аз си. Трябва да вземем камък за друга по-хубава кирка. Ще изкопая до камък, всъщност пълно камък. Сам хора не могат такова, ти не ма хейтвайте. После опая с ръчичка, ама няма кирка лопата. Аре, Даниеле, къде си? Трябва да се кача сега догоре. Какъв е меча? Шарп 4. Не, брат, да спеш младиш. Къде си? Тук правя така друга кирка с камънна кирка. Направи две, ако можеш. Аз ще дам така, ще копая с дървена, ела да ти я дам. Айде тъпо, че аз нещо намерих тук на много готино местенце. Видях това. Те си... Не, сидовете ще ми трябва. Да, дай. Лопатка имаш ли? Не. Направи де? Да бе, ти... Мама направи човек. Какво направих една лопатка да направиш? Лопатка джия. Какъв съм про обаче, а? Кордов, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Здравейте хора от мен. Томи! Хай! Не, бъзгам съм, няма говоря на английски, защото има в коментарите, ако има такива. Направих 8 торча, ако има коментари, аз ако говоря на английски ще има. Ти какъв си е? Балък, що говориш на английски? Какъв си ти? Между другото, торчо имаш ли? Само 7 и аз ги направих с дърво. Тъй че... Ела тук в хома да осветиш маничко. То не е хома още, да ще стане. Чакай, мен търся айран. И ми дай крафтинг тейбъл, защото моя остана горе на повърхността, аз само под земя. Май ти виждам името. Ако
оня звъни. Ай, няма го рекламирам да не се абонират за него, ако има такива хора, де. Да, бе. Айрон, човек. Ко ще прави, бе? Майко. Хубаво, аз имам 18 Айрон, ти... Айрон, човек, ко ще прави? Айрон, човек. Нещо Аре, ще е хома, стига ни толкова. Много стана. Бате, аре, но не си ми... Оф, бате. Такова, дай ми... Как се каже, красник тебъл. Чакай, тъп. Точно на последното блокче ми се щупи кирката. Еба. И аз имам кирка. Изчакай. Топа. Шаркито. Да, бе, да, готов. Приемай, бърз, приемай, че. Го, ша и ще бъде. Ето и ще, тук ще издигнем 1, 2, 3. Долу, 3 честа. Ей, се измислям начини, човек, да се отърва. Дай ми тук да изпечем малко кабелстонче, в кабелстонче, айрон, кабелстонче да сме впечатя. Не чупи. I am idiot. Аз съм идиот. Вземи ги. Изчезнат, бе. Постави го тук, удрено, а така. Сега. Така, ще направя колкото мога повече печки, защото и без и кабелстона няма ми трябва. 5 печки, супер. Ти си сложил, бе. И аз ще сложа тук и тук. Ама тъй оправи, че те стои го розно, чули? Да. Ари, слагай коал. Слагай коал. Дали има, мислиш ли? Прави чаркол, бе. Да. Нямам дърво такова не обработено. Чупи и слагай. Маха. Какво да чупа? Дърво какво? Маха. Еми, клипа за сега е толкова.